Деца, няма да повярвате какво се случи преди малко. Да. Изведнъж Бамби я нямаше при нас. Не беше в кошница, където я бяхме оставили. И ние почнахме да търсим. И ето къде я намираме. Намираме я сред едни зелени листенца. И настига това. Въобще не ни е казала, че отива някъде. Отгоре на всичкото отмъкнала диадемата на Вики, защото и тя била момиче. И тя имала нужда от момичешки аксесуари. Да. Бамби. Моля те, повече не бягай. Или ако тръгваш на някъде, просто ни кажи. Да. Защото аз много те обичам. Да, и защото ние се притесняваме. Така няма да правим повече. Да. Но на мен ми се ядяха вкусни листенца. Направо от гората толкова ми се приядоха, че не се сдържах. И нямам време да ви кажа къде съм и какво правя. Бързах да излапам колкото се може повече листенца. Просто ни казвай къде отиваш. Това е. Ще се опитам. Извинявайте. Е, от нас чао. Да. Продължаваме с Бамби. Ще да. Оставя ли диадемата? Да. Може да купим и една за нея. Да. Вие деца украсявате ли куклите си, които са момичета, с разни диадеми, грибнички, гертанчета, обици? Чакаме в следващия отговор. До утре!